Февруари месец сме. Месецът на любовта. Много обичам този месец, защото мама има рожден ден в този месец. И не само това. В този месец празнуваме влюбените, празнуваме обичаните, обичащите. И според мен трябва да празнуваме и този, който ни обича най-много, а именно Бог. Бог е този, който каза обичам те първи. Той е този, който ни прие с всички наши недостатъци, провали, грешки и каза не се притеснявай, ела при мен такъв какъвто си, аз те обичам. И Бог също така написа едно от най-невероятните, вълнуващи, разтърсващи, освобождаващи любовни писма, които някога може да прочетем, а именно Библията. Искам да те попитам, какво те спира да отидеш в ръцете на Бог и да усетиш Неговата наистина невероятна любов?